Петър Пилат. 2 години уния момчета там горе го порязват според мен тук в София. Но какво да направи, като е много висок? Аплодирайте го, заредете го, дайте му шанс! Дайте му шанс да направи след малко. Ние не забравим 80 секунди. 80 секунди и един дабъл за Петър Пилат от Чехия! Това е човекът, който има достатъчно голям смелост да се качи с кмета на Чех на Прага и да направи първия в историята тандем бекфлип. Аз няма да му говоря повече. Дали Торес на втора позиция. Аз знам резултатите. Но сега е момента на Петър Пилат. Петър Пилат и баща му се казва по същия начин. Да започваме! Щата започва сериозно за Пилат. 1 метър 93 сантиметра е висок. Тези кръга така във въздуха никак не е лесно. Невероятно смело момче! Видяхте как се комбинира. Това изкара една кръгата напред с паркиране. До сега не го бяхме виждали това конкретизиране. Страхотен бекфлип. Видяхте два елемента един след друг, без да се намества. Откъде часа отиде към края на скорпионите. Петър Пилат от Чехия. На този скок показват още играеш по страна сигничър, но класически чешки underflip за Петър Пилат. Масивен клипхенгър за един от най-масивните състезатели. Подкрепено го от Луи Харесо! Петър Пилат от Чехия! Аз си позволих от вашето нещо да му кажа на това момче. Ей, Петре, всички много да се кефат в България. Всички знаем, че те предсакват съдиите. Затова дай всичко от себе си, да зарадваш хората в своя дабъл. Времето тече. Имаше много сериозно зависване. Петър Пилат от Чехия. Важни аплодисменти! Гаранция на финала! Петър Пилат от Чехия. Трябва да бъдем внимателни съдиите. На чешки език думата е позор диваци, което означава внимание публика. На чешки език. Аплодисменти за Петър Пилат. Гаранция с тази